Ето, уважаеми зрители, че сме в деня, в който всички, които не ядат месо, не ядат млечни продукти, ще бъдат най-накрая щастливи. И обвиненията към мен и към Роската, като хора месоядни, които не се срамуват от това, най-накрая ще отпаднат. Днес, мили приятели, е денят, в който цар и господар в нашето предаване ще е ето този феноменално изглеждащ хрупкав български зелен фасул. Не жълт, а зелен фасул. Зеленият фасул, аз лично дълги години имах брутален проблем с него, защото в казармата и в детската градина и в стола на първо училище, където съм учил в центъра на София, това беше най-гадното нещо, което се сервираше. Кофти спомени. Кофти спомени. Това бяха едни брашняни, тежки сосове, от които ти получаваше огромни киселини. Фасул, който се появяваше с всякакви влакнески структури вътре. Слава Богу! Слава Богу! Благодарение на промяната след 10 ноември, зеления фасул малко по малко стана демократичен и по-вкусен. Така че с Роската днес сме направили една много интересна идея, ще я реализираме с почти еднакви продукти, като чесън, домати, маслини, зелен фасул, малко зехтинче, с два различни кулинарни подхода, да ви направим две различни версии на тази рецепта. Защото зелен фасул с домати е класика от това време. Така е. Но ние двамата ще променим. Моята версия ще е такава, каквато опитах в един страхотен манастир на Светагора. И затова моя ще е по-манастирски в фурна. Докато Роската, о да, погледнете го как се е барнал. Кортка, шефски. Той ще го направи в по-горме стил, за да може да блестем наистина с една традиционна версия и с една по-модерна. И така, зеленият фасул днес ще ни гостува в предаването, за да го сготвим с домати, ама много вкусно. Роска, мога ли първо аз да поема битката? Защото, избра най-хубавия, нали? Избрах си най-хубавия. Дай правите бобчета. Да, да не ми го вземеш. И така, на мене ми вършат работа и криви бобчета. Защото зеленият фасул, да, сортовете са се променили, не са онези влакна, конци, които се теглиха. Спомням си как жените чупяха бобчетата и проверяваха дали има влакна. Няма страшно. Начупени криви бобчета ще ни свършат работа. Как ще процедирам аз днес, за да сготвя по-бързо, да е по-лесно и да е по-вкусно? Едва ли монасите в онзи манастир, той не беше български манастир, беше един гръцки манастир, където с моя чичо, чичо Мисашо, който е голям турист, отидахме до Светагора, за да качим връх Атон. Каспирайки, като поклонници в един от манастирите, имаше обяд и там ядах нещо много вкусно. Зелен фасул с маслини и домати. Простичко вкусно, ама още го помня. И така, как ще процедирам днес аз? Слагам зеленото фасулче. Аз този ще ми е много, това ми е абсолютно достатъчно. За 3-4 минутки да се попари в буквалния смисъл на думата във вряла вода. Защо? За да стане цялото това нещо по-бързо. Като говорим за попарване, вътре ще сложа и знаете ли какво? Ето този чесън. Чесън е нещо много полезно, но когато се запържи в зехтинче, се направи доматен сос, не, много вкусно става, не ме разбирайте погрешно. Някои хора имат проблеми със своите стомашни киселини. Затова днес аз ще бъда изключително толерантен. И всичко, освен че сте безместно, ще е и максимално щадящо за стомасите, защото една от версиите, една от технологиите за готвяне на манастирска кухня, тя да не е прекалено изкушаваща, прекалено пикантна, прекалено вкусна, защото лакомията е един от смъртните грехове и монасите не трябва да бъдат подлагани на подобен тип изкушения. Затова ще е вкусно, но няма да е изкушаващо вкусно, както обичам аз да разказвам. И така, тези чесънчета, почти две глави, ги цопвам вътре, за да могат и те леко да им се намали пърливостта и да не са чак толкова страшни. В същото това време не мога да мина без едно тиганче, в което да сложа зехтин. Между другото, безместната кухня, на която са подложени всички истински помонашери се монаси там, а никакво месо, никакви животински продукти, веднъж или два пъти в годината е разрешено да се яде риба. Постът там е истински строг,
и много отговорен, защото тяхната отговорност с Бога е именно да спазват целия канон на източното православие и този хранителен, не бих казал режим, този обед, който са дали. Слагам зехтинче и вътре ще сготвя един много бърз сос. Сосът всъщност днес ще е комбинация между пресни домати, защото такъв е сезона, и между консервирани. Знаете ли, че в големите манастири има и огромни уреди за готвене, в които се готви за обяд и за вечеря, за монасите. И аз имах удоволствието да влеза обаче в магерницата на нашата кухня, откъдето, добрия смисъл на думата, видях и бях усърнен от идеята да направя моя голям казан. Аз съм разправил тази история. И така, елементарна, бърза, много вкусна и много полезна рецепта. Загряваме зехтин. Не го препържваме, просто го загрявам. Защо? Защото в загрятият зехтин всяка една подправка пуска по-добре своите етерични масла и става по-вкусно. Но пък не я препържваме. Тук ще сложа един много хубав микс, който е домати и билки. Просто изсушени билки и изсушени домати в микс, който идеално става за пици, за всякакви сосове. Хубавото е, че няма да препържваме тези подправки, защото препържените подправки дават пак стомашни проблеми, само ще ги накиснем в топлият зехтин. Какво още ще сложим? Със сигурност към този микс има вътре и риган, но риганът е една от типичните гръцки подправки, като те слагат дори и на тяхната версия на нашата шопска салата. Няма защо да не го кажа, защото в крайна сметка ние имаме право като съседни народи да си крадем история и рецепти. Тяхната хориатики всъщност не е нищо повече от зеленчуци с сирене, зехтин, маслина и малко сух риган. Така че сухият риган и него го накисваме тук. И по желание, казвам по желание, защото не е задължително, може да сложите и една имитираща подправка. Бодалкам се. Имитираща от гледна точка на вкуса на нас, тези, които сме свикнали с месце. Слагам съвсем малко кимьон и повярвайте ми, той ще накара доматения сос да го хае на нещо забравено, поне ако следваме онази традиция. Виждате ли? Подправките се накиснаха. Връщам това нещо на котлона и без да ги препържвам, без да има червени пипери и запръшки, вътре слагам ето така доматки, които по най- откровен начин леко изплаквам с водичка. Да не се губи, губи нищо, защото, както знаете, в рецептите на господин Бачваров, нищо не се губи. Намалявам огъня и оставам това сосче леко да покъкри. Всичко тук е премерено, вкусно и лесно. А, друг е въпрос, че може да сложите малко захар, щипка захар и, разбира се, пресно, смляно, някой пак ми го откраднал, черно пиперче. Я да видим какво се е случило и с нашия зелен фасул. 5 минути според мен отдавна минаха. Ето го. Леко се е подварил. Не се е сварил. Леко се е бланширал. Заедно с чесъна. Перфектно. Ето. Вижте, шишулките са поумекнали. Точно това ни трябва. И след като малко си отдъхне, не по друга причина, а за да не ни пари, го прехвърлям тук на дъската, отделям красивите скиритки чесън, които спокойно може да ги пуснете в сосчето, без да бъдат, както знаете, вече прекалено агресивни, тази бомбончета, просто ще поемат от вкуса на доматите. Ако искате, в това сосче може да добавите нещо пикантно, пушен пипер, но аз днес няма да сготвя този фасул така. Ето, погледнете, едни малки прекрасни бомбончета, цокнали в този нежно къкъщ сос. Останалият зелен фасул просто го хващаме и по системата на Джаста Праста го наситняваме. Апропо, този зелен фасул е много хубав, крехък, вкусен и хрупкав, но не е като онзи, който видях на Атон. Слагам го тук при доматките, леко разбърквам
и съм почти готов. Фасолът, който ядахме тогава, беше на цели шушулки, беше кръгъл и много по-тъмно зелен. Сорт, който, навярно, го има в Гърция, вярно, би и могъл да расте и в България, просто никой не се е сетил да го отглежда и тук. Така че нека да експериментираме с различни сортове на този много градински зеленчук. Е, виждате ли, целият този микс го слагам ето в този сач. Погледнете, погледнете каква красота! И за да е пълна хармонията, и за да е автентична рецептата, взимам ето тези гръцки маслини. Между другото, в тази есен, есента, разбира се, ще е изпълнена с най-различни рецепти в нашето предаване. Двамата с Роската ще направим и най-различни тематични предавания, посветени на маслините, защото вече във всеки български град, на всеки открит пазар, има по едно дюкянче с различни видове маслини, което е прекрасно, защото и едно време това е била храна народна. Един килограм маслини струва между 5 и 10 кинта. Извинявайте, много народни цени. Избирайте за тази рецепта, например, не взимайте големи, зелени, красиви маслини. Те не са вкусни. Ето тези сравнително малки, меки маслини са перфектни за готвене. Голямата маслина е солена, хрупкава, освен че изглежда много ефектно, друга полза от нея няма. Виждате ли, тук има вкусна месеста част, която ще поеме от соса, която ще даде на соса, което е нещо много важно. Когато готвите с маслини, внимавайте, защото някои от тях са много агресивни като вкус и могат да маскират всичко останало. Ето тук, например, повече от 15-тина маслинки, разделени на две, това са 30 парченца. Идеална работа ще ни свършат. Слагам ги вътре, разбърквам и последен щрих. Ето ги нашите маслинки. Най-различни, може да са малки, може да не са скъпи. Номер е да са мекички и да могат, както казах, хем да дадат на манджата, така и да поемат от соса и останалите неща. Пахам костилките на маслинките по една причина. Човек забравя, схрусква ги и може да отиде някой зъб. Какво правя с доматите? Ето така, надълго ги нарязвам. Дори ги режа с кочанчето, защото тези рома доматки имат много малко и нежно кочанче. И ей така отгоре, плътно едно до друго, тези доматчета ще дадат една перфектна визия на нашето ястие. Е, за съжаление тази визия е доста изкушаваща, но в крайна сметка липсата на месо поне може и да кара ястието да изглежда великолепно. И така, доматчетата са кацнали отгоре. Можем леко да ги почерпим с сълчица. Но нещото, без което не може да минем, е струйката зехтин. За да стане наистина вкусно. За да бъдем наистина, така как кажа, следвайки традицията на постните ястия, това отива на несилна фурна от порядъка на 150 градуса за поне час във фурната, да могат вкусовете да се слеят, всичко леко да даврандиса и това ястие се яде студено. Представете си, хубав мек хляб и това, което съм сложил във фурната. Ако това е класическият метод, поне според традициите на Атон, за боб с маслини и домати, то сега ще дойде тук Роската и ще докаже, че със същите продукти може да се изготви нещо къде-къде по-модерно. Вижте го! Днешните сортове уж са без конци, обаче аз да бъда сигурен, е така става много лесно с остра картофобелачка от двете страни. Махам по-малко и бъдете сигурни, че по този начин няма как да има изненада. Важното, което трябва да знаете за зеления фасул,
е, че винаги трябва да претърпи термична обработка, дори и кратка, дори и за 3-4 минути. Достатъчно е, за да се неутрализират едни вещества, които са отровни. Сиреч не трябва да го ядем в сурово състояние. Така, почистен, добре измит, аз ще го разрежа ето така, на две. Вижте колко красив става. Вътре има бобчета. По този начин хем стават по-тънки и нежни шушулките, хем ще се сготвят по-бързо. Съкращаваме времето за готвене. А за да стане още по-здравословна нашата салата, тя ще е топла, за да стане още по-бързо боба и по-здравословен, го слагам за не повече от 5 минути на пара. Тук съм сложил решетка. Хоп! И затварям. Бройте не повече, засичайте не повече от 5 минути. Целта е да остане леко хрупкав, да запази цвета си, но както казах, да е минал термична обработка, а когато мине такава, той става сладък и вкусен. Сега режа на полумесеци една малка глава червен лук. Продуктите, които ще използвам, са почти същите, като тези, които използва Лути за неговото ястие, с 2-3 малки изключения. А именно червен лук и резене. Ще сложа малко от него, анасоновият вкус ще се върже чудесно с нашата салата от зелен фасул. Режа го максимално на тънко, както червения лук. Така. Няма да прекалявам с количеството. Ето тези зелените листенца, наподобяващи копър, все пак е див копър. Също така другото наименование на резенето. Ще ги запазя. Тук при лука слагам ситно нарязания фенел, фенхел, див копър, резене. Почиствам няколко маслинки. Имаме соленост от маслините, по-наситен аромат. Имаме нежният погален от парата зелен копър. Ще направя един много бърз дресинг след малко. И за допълнителна свежест, контраст и вкус ще сложа няколко нарязани на ситно чери доматчета. Все пак е есен, времето на моменти е доста топло, така че с тази салата можете спокойно да сглобите едно меню, да речем с присъствието на риба. Може да е на пара, може да е на скара. Здравословна салата с здравословно приготвена риба. Можете да комбинирате с морски дарове, с пилешко. Изобщо с всякакви бели, по-леки меса. Тези маслинки ги слагам в една друга купа. Добавям обилно количество зехтин. Ще сложа малко сол. 2-3 лъжици тъмен винен оцет и ситно смлян черен пипер. Хомогенизирам добре. И може да се каже, че дресинга е почти готов. Имам още 2 минути, в които
режа доматчета ето на такива парченца. Така, тук съм готов. Само да погледна и фасула. Буквално му трябва още една минута. Когато приготвяте зелен фасул на салата, не го преварявате, преварявайте в никакъв случай. Трябва да остане свеж, леко хрупкав, но и не да ви суровее. Лесно се познава. Вадя го след една минута и изглобявам салата. Фасулчето е готово. Сега ще ви го покажа. Ух. Леко хрупкав, но и зелен, и свеж. Слагам го горещ върху нарязания фенел и червен лук. Целта ми е от топлината на фасула да се омекнат и лукчето, и фенела. Леко разбърквам, посолих една идейка. Разбърквам в дресинга, който направих с маслините. Прибавям чери доматчетата. Леко разбърквам. Заливам зеления фасул. Вижте каква палитра се получи. Така. Помните, в дресинга има оцет, има зехтин, черен пипер. Отделно посолени продуктите. И в този момент всичко. И така, само малко босилек на края. Изчаквам дресинга да попие и да овкуси всичко за около една минута и Ути да идва да опитаме всичко. Брашното изглежда много симпатично. Ама аз съм сигурен, че е и много вкусно. Няма как да не е вкусно. Няма логика да не е вкусно, особено ако фасулът е достатъчно крехък. Да. Всъщност тази работа се проверява само по един начин. Ами да. Да. Чакай сега да клъвна тук, да не ти развалям презентацията. Да. Ето, вижте колко малко му трябва на човек, за да пребори страховете си от зеления фасул. Да мине 10 ноември, да минат още 30 години и всичко се оправя. Но не се забравя. Няма да забравя и моето отиване на Том до Света гора, където монасите не пиеха розе, приятели, не пиеха бяло вино, ами по стар християнски обичай бяха раздадени на всички нас, гостите на манастира, по чаша вино. Виното беше червено, беше вкусно, дадаха ни и по комат хляб и разбрахме, че близостта с Бог и близостта с църквата са наше лично решение. А не някой да ни го налага от далечни страни или пък със заповед и други повели. Затова нека да вярваме в това, в което искаме да вярваме. Лично аз вярвам в моята религия, която се казва верни приятели, вкусна храна и усмихнати хора срещу мен. От нас двамата с Роската, на здраве! До утре!